И здравейте на всички, които ме гледате, аз съм Албатрос БГ и реших да снимам на една много хубава игра, казва се Slime Rancher. Видях от знака, че е игра и аз започнах да я играя, купих се от Steam. Започнах да разглеждам преди да започна да снимам. Развих си фермите, развих слаймовете. Добре, те са гладни малко. Много котинца имам. Кокошки. Много кокошки. Отключих това и сега вие ще дойдете да видите какво съм направил сега. Вие, точно вие. Ето това е тук, който не го е виждал. Ето това са два сини слайма, които хванах и вижте какво правят. Ох, бият са много. Приготвил съм си мляко за пиене до мен. Сега. Този епизод ще бъде само показано за другите хора, които не са играли. Вие не ядете. Вие ядете. Ящи, които иска. Добре, тук може да ги слагам, ама тук имате малко. От 3 сантиметра. Добре, сега ще идем към... чакай да се наместа. Ще идем да видим на там какво има. Така, маковчета от тук виждам. Цели пак. Май не са. Маковчета са зелени. Има развалени моркови. Това. В момента... какво си намерих? Кокошки. Добре, ти не ми трябваш. Така, ма кокошките ми трябват. Много е лошо, че те ядат и кокошки. Не искам да ядат кокошки. Така. Котенце. Така, това не ми трябва. Ящия. Така, тук има диамантчета за обиране. Сложихме диамантчета. Днес няма да има епизод в The Night сервера. Може и да има, не знам. В The Night обясних какво трябва да правите. Добре, сега няма да говорим за The Night. Няма да говорим за Майнкрафт, а ще говорим за Slime Rancher. Репички. Свекло. Така. Упс. Чакайте. Бум-бум. Този епизод искам да... Да съберем 1500 стотинки. Добре, защо не ги взимам в момента? Оле, ти възихаш ли са? Пак не съм разбрал. Ти имаш покрив, какво правиш там? Добре, след това не ми се занимавате. Какво направих? Майко! Къв си ти, бе? Оле, това не съм го гледал. Ако търдам... Не, няма да съм. От тук право в еката. Така. Още един! Оле! Какво правиш, бе? Какво направих? Съсипах си живота. Искам вие да ядете таки.
Аз съм махам от тук. Аз нищо не съм правил. Явно няма да е този епизод да отворим вратата, но... нищо, някой следващ епизод. Така. Ей! Ти пък откъде се раждаш? Махай се. Ти да не ядеш такива, Да не би да ядеш такива и да ставаш така. Да. Добре. Те са гладни. 3 кокошки. Не, добре. Ако чуете излишни шумове, съжалявам. Ей, кокошка. Еми, като си избягала. Да, слиш. Как ги гледат? Ако на те си им даме такъв сон, такъв, ще ядат ли? Да, ти съм маса. Искам теб. Знаеш къде да идеш? Там. Чакайте, искам едно кристалче от тя. Не повече. Така, ако ми дам от тя, какво ще стане? Майче от един черен. Трябва да не се ли вълнуват, има ти кристалчета. Ето. Добре, искам още един път да е. Така. Оля, не знам. Я да един такъв кристал. Искам само един път да пробвам. Може ли да ядете такова? Да. Знаех си, чакай, не ме боли. Ау. Сваля по 20 живот, махай се. Това е много лошо, много лошо. На тези не трябва да им се дава такова. Вас ядете ли такива? Ще запазя малко такива, но и такива. Добре, красиво си. Сега отивам да продам те и да нахрана нея и така. Не знам с какво се хранят кладенцата, знам, но е тези. Големите не знам с какво се хранят. С котинца? Те ще ми изядат те малките. Не, мерси. Не, чакай. Вие ми ядете малките. Махайте се. Ей, махайте се. Развалих си фермата. Майко мила. Вземи го. Махай се. Във водата. Къде е уния? Тук е. Във водата. Съсипах си живота. Къде е пита? Една кошка. Бум. И... Те май спомням с какво се храниха, но... Вие сте гладни? Ето така, вижте сега. Трябва да спим.
Но не, няма сме. Да, усети там диаманти. Тая игра не ме е много залюбила, но харесва ми. Да, ето ги светлите. Аз ги наричам светулки. Един ден, както си вървях от тук, и изведнъж такъв слайм като злато. Излезна ми такъв слайм като злато и направо стреснах се. Фанах го, дарих го, има те смълдрят, дарих го и ми даде едно такова. И парите бяха 489. Един такъв диамант. И аз имах 3 диаманта. Дадах ги и опа, отключих единия портал. Сега събирам за другия. Кокошка, къде? Къде? Махай се. Кокошка. Добре. Махай се. Кокошки ми трябва. Те с какви са? Добре, имам такива. Откотки. И сега гледайте какво става. Ха-ха! Един такъв запръскане. И гледайте сега какво става тук. Ето ги. Що ти ли какво става? Такива дето искат да ме бият. О-о! Нещо стана! Нещо стана! Не искам бой. Не искам бой. Аре, бе! Ти базикаш ли са? Имам само един. Има само един начин. Вземам малки слаймчета. Стига, бе! Ей! Чакай. Махай се. Мале, фака ю. Фак ю. Не теб. Махайте се. О, съсипах си живота. Махайте се. То за какво ме е хванал, бе? Какво стана? Умрях? Какво стана, умрях? Оле, факел, бе! Аре, бе! Хора, мисля това да е за епизода. Дано съм ви харесал, аз бях Олатрас БГ. Абонирайте се, харесайте и чао!